Представи се с една дума. Ергена. Момата. Слушаш ли чалга? Не. Да. Живеем ли в чалга действителност? А, това е много дълбок въпрос. Не мога да говоря бързо, а трябва да е блиц, така че ще кажа, може би. А живеем в тази действителност, когато си изберем. Чалга обидна дума ли? За който се обижда? Не. Харесваш ли ролята си във филма Чалга? Да. Обожавам ролята си. Има ли чалга извън музиката? Навсякъде. Има, навсякъде. Покани хората да гледат филма Чалга по начина, по който би го направил персонажът ти. Драги зрители, заповядайте да гледате новия филм на Чалга с мен, Виктор Стоянов. Ще ви хареса определено. 7 март в София. Здравейте! Аз съм Лизи Поп, а вие тепърва ще видите най-готиния филм, излизал някога. 7 март